Здравейте, фенове на футболери очиви! Аз съм Роско и тук при мен са Симо и Преско. Днес ще играем в един Dead 2 сервер в CS Paradise, който вече името му е сменено на Private Dead 2 Only. Така, преди да вляза в сервера, искам да ви кажа, че стеглих крак за Bandicam. И вече няма да виждате отгоре www.bandicam.com. Сега ще се върна и вече може да снимам повече от 10 минути. Трябва ще се върна, когато вляза в сервера. Така, тук сме отново. Влязахме в сервера. И къде Преславчо? Къде... Ето го Преславчо. На Б. И сега, това е по... Здрасти, бе. Това е Симо, прогеймър. Само че от клана. Има един спектейт прогеймър, но това не е Симо. Абе, я, бред. О, добре, бе. Те ме си задигла. Има един Ники Вълна в АФК. В нашата база. Да, той къде е къде беше. О, видях точно. Ма те ги пина. Там... Какво става? Където? Тук е със Или полицай? че мине ще го. Какво? Различам да минете го. Той е лег, ма не бе. Чакай, аз дали съм взела демидж? Ага. Ти Сигурен? музик, аз музик. Не ми дава да дойда към ваш. Ами все пак си 4. И влезкам някъде влека наш. Ими човек. Няма смисъл. Аре, бе. Не. Се справят сами. Преси. Да, то само аз играя. Има ти лег. Да, бе. Много голям по-елег, да знаеш. Значи, има един и Любомир, не се сещам за фамилията му, но съжалявам за което, но просто не се сещам. Така, той се абонира за канала ми и за което му благодаря. И вие също се абонирайте. Хедшот на АФК-тата. И лайквайте клиповете, за да има още. Някой път може да правим giveaway. Значи, искам да ви кажа, че след като свършим, това е последният епизод на Dead 2, след като го свършим, почваме на Gun Game, след това Daytran, Surf и AWP. Ще правим на всичко по 2 епизода. И като свършим, това ще бъде на AWP ще бъде последният епизод на CS. И с там отделни клипове. Да, и след това почвам вече Minecraft. Поредицата ще бъде със сигурност много по-дълга. Така бихме този, който не знае къде се намира. Хедшот. Къде сте, Роско? Милиарда сме. И то 3 човека сме там. Елате вашата база. И са го. Ти не си там. Във вашата база съм, да. Добре, Роси. Симон, ти се опитваш там да ме стреляш, Ти ме стреляш, аз се прицелва към главата, ти всичко приключва. Чакай да мятам един флаш. Всъщност, това може да го, не знам, някой ден с Преско и всъщност само с Преско единствено ще правим Troll Time, където там ще бъде, може на 1 април, като за ден на шегата, там да почне да снимаме, но може да не стъпим до тогава, така че очаквайте по-скоро, но след като свършим самия CS.
И като свършим с абсолютно всички поредици, тогава вече... Хора, минах към вас. Що бе? Ти си алфаката единия. Човек! През мини към тях да се поне от лех. Айде. Къде са вашите? Един е на Ялда в снайпер. Един алфака. Един леко е на стълби. Чекали. Абе, Симо! Ще го взема с граната. Кой е на стълби? Вече на фикс. Кой? За вас. Долу. Долу е там, видях го. И аз. Бързо. Добре. То това е лех. Ако не губиш най-големия бот. Да пази Господ да варне. Имчик. Какво човек? Аз го килнах и през кашуна, ама... Аз колко демидж му взех. Сима, ела бе. Оф, аз вече скочих, съжалявам. Чакай да флашвам, моите. Бе, нахал, бе. О, 9 е с АВП на Б. Казах, че 9 е на Б с АВП. Ека. Що не слага заглушител? Аз пия. Да. После. Забрах! Ай! Вода. През стената хедшот. Слабите. Твоите ли бе? Да. Нали? Лех е много слаб. Ма най-слабия. Знам. There's in the house way. Сам нашия първото място е хак. Не бе. И Мишо го мислиш за хак. Като стана дума за Мишо, той пак нещо сърдит ми е. На мен лично ми е сърдит. Не знам защо, но така решил. И затова не снимам с него. То след парти простия. Ваша, има ли някой жив? Не. Ама и бомбата ще гръмне. Не, няма. Ще гръмне тя. Утре. Ще виж. Лаука ще чи, бе. Симола, бебе. Кажи по-рано, бе. Симо, голям бот си, бе. А как ма си, И бе? ми сега ще мреш. Като не идваш на бето, ще мреш. Стига, бе, бот! Сега ще мреш. Идеал преславич. Той, че идеал. Ти кой си? Кой аз ли? Да, ти сега с... Дет скачаш. Гледай. Смогли. Фашнах ли те? Не. Аха. Ти не знаеш кой е фашване? Да, бе, не знам. Бъдете малко в разговора. Спри на пауза, Руско. Добре. Сега свърши рунда. Той е вътре, дясно. Лех. Сега. На стълбите. Още ли там? Да, аз съм с Дио. Добре, връщаме се след малко. Тук сме отново. Марто не може да говорим, защото е така. Яди се кебак, що да е долу? Има един афък. Той, че има. Сега, гледай. Начин. Слави, Моля. Слави, ако гледаш този епизод, си много голям по. Ти не, че... Ако не го изгледаш, не съм. Дейвид. Фашец. Ще бъдеш фашнат. Бля. В ярда има трима. На ярда.
В ярда. Мисля. О, гледай. От, аз казах, Славито е по-на потата. И като добавим онзи... Бе, да. Уей. Не се капи. Кой още бе? Не се не го убил това лепът. Защото иска да го взема с ножка. Къде той? Видял. Къде е други? Къде е другия? Кажи къде е друг. Нашата база и е толкова спрос. Сега къде отива? На път от тунела. Пази тук входа. От входа. Назад. Той ни идва. Идва. О, добре. Тъй, вота му остава на 8 дни, че... Добре, кой знаеш, че ние сме много стакачи? Еми човек, равни сме, точно за ти ти казах да отидеш там, защото ти си, можеш да ни поне... Пак той си му комо и мощното на него. Боже ми ли? О, Дейвид Бекъм. Ух, биди. Този Дейвид ги враща на баста. Да, той не е про. Той Дейвид е слаб. Але наша много коса. И на ярда е чекали. Къде? Къде чакали? Къде И ще по... убият. Къде по-точно? Настъл на къмчица. Айде. А то. До тук беше. Става. Роско, може ли бомбата? Не, Аре, бе, за кому флашна? защото си бот. Вземи другите. Опса. Ще ли малко да храни, а? През стената хита. Не бе, човек, чиста сале, бе. Гърби, не внимайте. Вече ни гърби, вече ни гърби. То обича на готово. То обича на готово. Спок ще го чакали. Това са вече. Вече чакава на Б с Ави Пенци. Мерика му и към тунела. Да, не. Кой ма е звук на CS? Какво викаш? Кой си пуснал звука на CS? Аз. Аз. Има кигнаха. Оф, след малко се върнам. Бе, тук сме отново. Чай малко. Ще кажа. Слави, извинявай. Слави, извинявай. Зато отида и ти слави Трифонов. Виж ми името. Тя го знам. Айде бе, Симо! Не те чакалех. Симо Блока. Идвайте за тебе. Симо сабе, бе. Сега. Му не разбираш. Гледайте Симо. Сега гледайте Симо какво прави. Айде. Той сега стане и яко парти тук. Значи не мога да си взема оръжие. И ще играя само с Глок. Не знам ли има нещо свързано кикването, но ще играя само с Глок. И ще чакай ленто, хетнахме преско. Къде са твоите? Къде са твоите? Извинявай, фака. Внимавай! Че ни яфака. Има яфака.
Donation. О, боже, нашето място. Никой няма да иде. Той път няма флашвам, чакай. Влязвам на някъде, но се обръщам. Tu слив, как може да? Значи, както видяхте, хеднахме един през стената. Мале, този Дейвид направо ми лапна патрона. Ям ги. Ей, ти какво се прави? Колко демидж? Къде е ваша? Колко демидж кажа? 79. Значи нашия на тунелчето в Б. Нела на Бог. Идва от тунелчето. Славито и той. Идва. Ади. Чакай, къде го идва? Браво, преси. Сега другия ще го убият, спок. Убие. Ти спреси. Там долу е, на Хикса. Сега чакалика е. Идва. Уби го. Точно тъй. О, да. И защо не мога да си взимам оръжие, бе, човек? Доста е... Мале, аз съм много покос. Поне съм сдигал. Има... Този май няма мрени обаче. Кой е то? А ти винаги мреш, Симо. Така, след този рунд ще спрем клипа. Защото трябва да спра. Пинката. Шипинка ми! Симо, ти като си лягаш в 9, какво да правим, бе, човек? Идва! Откъде? От Б. Той на Б нашия. И не знае къде се намира. Симо, ти бягай, че бомбата ще... Смок изли и се килнат. Аз ти казах, бе, човек. Ти, боже, ле. Ай, той рунд се старая много. Ама не мога да се взема калашник, тъй че няма да се старая. Шегувам се. Мятам фашката. Кажете ми, ако сте запознати, на вас ви става така. Трима. Така. Последния рунд. Аз както винаги пушвам буки. Мале, едно афака чакали на ярда. Откъде? Мини през ярда. Къде сега? Той... Ата ей там е. Ай, и хеднаха на. Добре. Това беше от нас. Чао. Надявам се да ме харесал. Чао, Симо, кажи чао. Чао. Ай, чао. До скоро. Дайте ваша положителен вот и чао.